на майка си. След това подари къща на братовчетка си. Ето я виждаме. И на същата тази братовчетка, явно са му останали пари в картата, и подарява сега и автомобил. Това е неговата братовчетка Сарона, която също като него е професионален кечист. Той както винаги... Между другото, правим впечатление скалата, който има огромен брой последователи. Каквото и да качи, той ще събере харесвания. Но той винаги има много смислени, дълги, добре написани текстове. Допускам, че може да има друг човек, който му помага. Но въпреки всичко, одобрява много качествено присъствие в социалните мрежи. Той е подарява този автомобил, обяснява как тя е сингъла, самотна майка на две деца, колко трудно и било да ги отгледа. Въпреки това никога не се е предава. Колко е вдъхновяваща и че заслужава всичко това, което той дава. Между другото, не мога да си изкривя душата, наистина браво на него, защото има много богати хора, които не знам за какво пазят тези пари, те са обикновено много често много стиснати. Да, така. Когато видя човек с пари и щедър човек, при това честно изкарал си парите, това е нещо, което... Той вчера трябва много да е празнувал деня на бащата, защото много добро отношение. Показвали сме много пъти с децата си как се забавлява. Максим, право ли ти впечатлен в щатите, какво отношение имат към него? Обичат го всички. Той е най-добре платение с холивудския актьор в момента, значи харесват го хората. Не знам дали Том Круз сега не го надмина с последния си филм. Том Круз не е зле на тая възраст да успява да се бори за тия висини. А скалата го обичат всички, защото той явно че е такъв отворен, дащен човек и много готин. И е минал през много трудни времена, както повечето хора в тази индустрия, така или иначе. А вярно ли това? Аз бях чел изследване за електоралните нагласи там, че той ако се кандидатира за президент, почти сигурно ще стане... Максим, да не е социолог? Не, познава хора там, да видим. Сега, както и насякъде, така и в Америка, известните хора веднага имат по-голям шанс за политическия живот, защото хората вече ги знаят. Да. Това е. И оттам нататък почват да се излагат, защото политиката трябва да е за професионалисти. И аз така смятам. Да, имаме нужда от време на време за да натиснем бутона и да ресетнем, за да политиците да се научат, че не само те ще влизат, но професионалните политици са нещо, са благословия според мене. Да, защото аз съм на същото, точно така, аз съм на същото мнение, че все пак не всеки, който реши да се включи политиката, дори да има позиция, да бъде морален и свестен човек, просто това си е професия, нужен опит. И както казваш, морален и свестен човек, Джон Сноу от HBO. Той ли бе? Добре. Да, нашия любимец от игра на тронове. Но голямата новина, която аз трябва да обявя, е, че сега ще има приквел, или това е, което се е случило преди сериала. Почва да се снима и той се е съгласил да е част от този сериал. Браво! Радвам се за него, невероятен актьор. Банковата му сметка сигурно няма да е улекна от това нещо, но всички го очакваме това, за да видим какво се е случило преди той да стане Джон Сноу. И ето кадри от самия филм, който само аз да кажа, че аз не го гледах, когато беше модерно, а го гледах като свърши. Ама аз го гледах миналото лято. Да, това е наведнъж. Всичко наведнъж. По същия начин. И ти си като мен, аз обичам. Защото всички ме хулеха. Как може да не си гледал, как може да не си викам, дай да ги. Само да кажа за всички хора, които те първа ще го гледат, да не го гледа с децата си. Нали, той не е филм, за който се гледа с деца. Аз направих тази грешка в първия епизод. Веднага се спре тази грешка, но след това го изгледах с кеф сам целият филм. Защото края на първи епизод е много възпитателен, ако едно дете не слуша, че може да му се случи нещо. Да му отрежат главата. Но между другото, във връзка с това, което каза Максим, това се превръща в една тенденция въобще в киното световното. Става дума за сериали и филми, които предизвикат огромен интерес. След това, съответно, стриминг платформите, за да максимално да извлекат всичко, започват да разказват пред, след историята на популярни актьори. Сега това ще бъде на Джон Сноу, мисля, че и други такива продукции ще правят. Къщата на Дракона, пак по Game of Thrones за това лято. Да, и да не забравим. Максимално се експлоатира. Да забравим класическия случай, който е между Звездни войни. Който почваме с един край и след това отиваме в началото, пък след това имаме друг край. Хора, да ви кажем, това всичкото много ме обърква. Значи имаме Игри на тронове, имаме Игра на тронове. Имаме преди... Той са си игри, да ти кажа. Имаме сериал, сега иска да правят и преди. Не се ли размива някак си преди? Не, това е конкретно историята на Джон Сноу. Ами да, ама някак си... Ами има интерес. Аз много харесвам, че искам да видя преди какво е било. Роми, ти не бях. Така, много сериали. Защо да се разочаровам? Това е максимализиране на прихода от... Точно така. И се прави.